Майя, кажи нещо на драгите зрители. Много ви обичам, драги зрители, най-много си обичам жена ми и дъщеря ми. Това е подарък. Подаръка за рождението ден, Любов. Ето това е подаръка за рождение Завърти ден. така, 360. Гледайте, драги зрители, аз за какво време става въпрос, не мога да ви опиша. Просто разкош. Гледайте само за какво става въпрос. Моренце, карнавал за влаги, да има и театър и маски. Народ, купон. Страхотно просто. И после снима и архитекта на този подарък. Ще познаете ли този град? Ще познаете ли случайно, драги зрители? Чухте ли италианците? Ето, това е моята голяма любов, която така ме зарадва. Чакайте сега. Снимаме. Дай за секундичка. Вижда ли снима? Ti amo. Tanto. Ti amo. Страхотно е. Ricordi. Bella Italia.